за втори път, ако мога така да се изразя, политическата класа демонстрира един много обнадеждаващ консенсус по отношение на съдебната реформа и въобще по отношение на съдебната власт. Първият знак за такъв консенсус, поред мен поне, бе избора на главен съдебен инспектор. Вторият знак за такъв консенсус е първото гласуване и най-обнадеждаващото е всъщност, че това първо гласуване на промените в Конституцията всъщност тръгна по така наречената бърза писта. Трябва обаче да направим все пак и една забележка. Или по-скоро да изразим една надежда, че знакът на първия консенсус продължи много-много дълго, докато в крайна сметка бъде продуциран в вариант на избор. Така че надеждата в крайна сметка е, че тези три гласувания, разписани от Конституцията, също ще минат под знака на политическия консенсус.